провала всъщност е по-скоро въпрос на усещане, отколкото някакъв факт. А, така като си погледна назад в а, годинките професионален опит, а, се сещам всъщност за нещо, което много ме така съм го чувствал като а, провал или на, на удовлетвореност от това, което съм правил дълги години, тъй като а, аз идвам от неправителствения сектор. По-голямата част от а, живота си съм работил в НГО сектора. А, след 5 месеца ще станат 5 години откакто работя в Европейската комисия, така че не се чувствам все още в формата еврократ, нали? А, традиционно. А... Същност имам два провала. Първия провал е свързан с това, че докато бях в Брюксел, не можах да науча френски. А, не можах да науча френски по една много проста причина, защото а, там бях началник отдел на комуникациите на Генералната дирекция по трудова заетост и социално включване. И ми се полагаше като един такъв началник, ми се полагаше да имам а, лично учителка, да не хода на курс, нали? да си имам учителка за индивидуално занимание. И жената беше много опитна, беше французойка, не беше белгийка, беше изключително опитна, съвсем така систематизиран подход в преподаването, но за съжаление още на съвсем в началото стана ясно, че аз няма да науча френски от нея, не поради някакви други причини, но по-скоро можем там да навлезем някакви такива сложни междуличностни отношения и по-добре да спрем и да си останем приятели. Вместо аз да я уча, т.е. вместо тя да му учи на френски, аз се учих нея на руски, защото открихме в разговора, че нейният пра, пра дядо бил белогвардейски емигрант в Париж и тя самата не знаеше защо има руска фамилия и трябваше да я обясня и кои са белогвардейците и защо тя се казваше госпожа Сибирев и така нататък. Това разбира се в рамките на шегата. Другото нещо, за което искам да ви разкажа, обаче е точно това, което спомена Саша. През 1998 година създадахме Център за развитие на медиите, неправителствена организация с идеята да помага на българските журналисти и тогава така все още създаващите се, ако не всеки, всяка, всяка седмица и всеки месец, то поне през няколко месеца се създаваха нови медии. Беше чудесно време и понеже бяхме все още скоро след така, началото на промените в България, имахме така Небето ни беше границата. Искахме да направим много неща, искахме да, проверим, да променим много неща, а, понеже в тези нови медии, които се създаваха, хората, които трябваше да работят в тях, трябваше да се появят от някъде. Нали, работещите в дотогавашните медии, те бяха някакъв крайен брой. Ние разчитахме да работим с младите хора, с студентите или хората, които просто искат да се занимават с медии. Затова го направихме този център. И затова успяхме да намерим. А, Хора, които мислиха по същия начин от тук 12-те страни от региона на Юго-Источна Европа. Работихме много здраво, направихме една мрежа от нищото, която в противно на всякакви очаквания продължава да съществува и да функционира и до ден днешен. Направихме не знам колко хиляди са сигурно вече обучения и десетки хиляди журналисти, които сме обучили. Направили, свързали сме хората помежду си. Още тогава разбрахме, че за съжаление при нас, за, за нас тук хората в Егоисточна Европа, един от най-големите проблеми и причината за конфликтите, които съществуват в региона, е това, че ние не се познаваме. А ние не се познаваме, защото толкова години сме живели а, зад някакви огради, стени, облъчвани от пропагандата през цялото време, ти не познаваш съседа си, не знаеш абсолютно нищо за него, а съседа ти е всъщност. Нацията, с която имате обща история, култура, език, храна, обичай, каквото се сетите. Беше ни много хубаво, чудесно, прекрасно. А, в така 2005-2006 -та година, все пак, реш... не, по-рано, 2003-2004, решихме, че вече след като сме обучили толкова много журналисти и толкова много ръководители на медиите, а така сме постигнали една критична маса от а, някакви хора, които се предполага, че почват да мислят по някакъв нов начин. И тогава, заедно с а, помощта на Европейския съюз а, и с а, международни партньори от а, водещи медийни организации, като например BBC, само ще спомена, и Deutsche Welle, а, заедно с а, участието на преподаватели от Софийския университет, от... А, университета в Дъблин, немски пър от Лайпциг от университета, седнахме да направим някакви правила, етични правила, по които да работят българските меди. Направихме, според мен, най-чудесният етичен кодекс на българските медии. До тогава имаше по наша информация 7 или 8 пъти опити да се създаде един такъв етичен кодекс, т.е. набор от някакви основни принципи, които под които да се подпишат журналистите и те да поемат така морални ангажимент, че ще ги спазват. А те са съвсем прости и елементарни, като започнем с това, че ще казвам истината: няма да изопачаваме информацията, до която се добираме. Ще внимаваме, какво точно пишем, за да, например, да не, няма да пишем обидни неща, или пък, когато става дума за деца или за жертви на насилие, няма да, ги, да им показваме лицата, имената и така нататък. Взехме от всички съществуващи практики в Европа най-доброто. Написахме този един етичен кодекс, който има буквално 10 точки. На една много голяма церемония през ноември месец 2004 година, е тук в бившия хотел Шератон, се беше събрало цялото ръководство на държавата президент, министър-председател, председателя на Народното събрание, депутати, министри. Две трети от тогава регистрираните медии. На една страхотна церемония всички се подписаха по тези принципи. Стана страшно. Ние, в смисъл, бяхме много горди от това, което сме постигнали, защото тогава влязохме в една по-голяма мрежа на, на така наречените. В различни страни се, се наричат по различен начин. Това са. Така, етични комисии или прес-съвети, органите кои във всяка една държава, които следят за спазването на въпросните етични правила. Ние създадахме наш собствен, с който решихме, че сме, сме взели пак най-доброто от, от всички. Дори във Франция нямаше такова нещо да кажа, Ксавия, сигурно не знаеш. Uh, направихме един такъв етичен съвет, в който, примерно, ако прочетете нещо във вестника или видите нещо по телевизията по ваш адрес и, примерно, сте се почувствате засегнат, обиден или информацията е грешна, фалшива, изопачена и така нататък, може да, да напишете оплакване и целта на този съвет е да извика съответната медия, съответния журналист и да намери начин или те да ви се извинят, да публикуват опровержение или да намерите някакъв начин да, така да се споразумеете, нали? да не, да не се, и двете страни да се почувстват засегнати. Направихме го това нещо, бяхме страшно горди, че успяхме да съберем на едно място интересите на собствениците на медиите, на журналистите и на гражданското общество. Те имаха всичките равни квоти за участие. Всичко беше чудесно. Обаче, така работихме една година, две години и в един момент тази система не спря да функционира. Изобщо. А, понеже цялата тази идея и целият труд, който положихме, аз отнасях по същия начин, както се отнасях към детето ми, което, второто ми дете, което се беше родило точно тогава. Просто го чувствах това нещо като някакъв вид също част от мен. Нещо, на което, в което ти си влагаш душата, сърцето, енергията. Аз обръщах повече внимание на, на работата си, отколкото на, на детето ми, което тогава растеше пред очите ми, не може да, също не може, не може да го видя. И за съжаление, а, така се стекаха обстоятелствата, че а, реших да потърся друго поприще, защото това така го почувствах като някакъв вид... А, професионален провал, че не успяхме идеята, която сме а, така, поели тогава, развили, докарали до някакъв хал, просто тя се а, провали. А, знаете какво се случи от тогава, от 2007 година сам, а, за съжаление България непрекъснато се свлича във всякакви класации на, на свободата на словото, било на Репортери без граница, било на Freedom House. Uh, направи се опит да се създаде втори етичен кодекс с uh, втори прес съвет, той за съжаление, той за добро или за зло не просъществува, кой знае колко много, сега в момента uh, чувам и гледам, че има пак някакви опити за съживяване на това нещо. Но а, за мен ние като общество изтървахме златния шанс да една добра идея да я подкрепим и затова в момента, ако тръгнете и така да се направите труда да направите една анкета сред хората, не мисля, че а, общественото мнение е много високо по отношение на, на съдържанието, което а, се публикува в медиите или се излъчва. Нали, казвам го с много голяма болка и огорчение, защото познавам по-голямата част от а, хората, които работят в а, медиите в страната, не само в София и сред тях има чудесни хора, професионалисти, аз много мраза израз добър професионалист, защото не мога да има добър професионалист и лош професионалист, или си професионалист, или не си. Та, а, затова казвам, там има много, има, добри, има професионалисти, но също така, за съжаление, има и много хора, които се подават на различни видове влияния и не следват... А, Принципите на съвестта си и на етиката. А, така че, може би не трябваше да завършим като последен завършващ а, на, на този разговор, така да завърша на миньорен тон. А, но по-скоро пък ще ви кажа нещо друго, за да се, за завършим, за да завършим по-оптимистично. Като а, се разделих с Центъра за развитие на медиите през 2010 година, а, паралелно с това, вървяха конкурси за набиране на служители за европейските институции и аз реши да кандидатствам. Кандидатствах, нали, минаха, процедурата беше много дълга за тази позиция, за която аз кандидатствах. Една година беше целият срок. И а, накрая казаха, нали, след една година различни фази на, на изпита, казаха, окей, а, да, да, да поздравяваме ви, вие сте изкарали конкурса, сега ще ви сложим в един списък и ще чакате да ви изпратим предложение. На третата година аз изобщо бях забрал, че съм кандидатство, защото се да и чакам, нали? А между времено хора, които бяхме на същия конкурс, и гледам, че успяха, нали, по някакъв начин, намериха работа, смисъл, извикаха ги, започнаха работа и така нататък. И след три uh, години ми се обаждат в един прекрасен ден през 2010 година, през лятото, и ми казват, ми тук виждаме, че вие сте били на един конкурс преди три години. Проявявате ли още интерес? Ми казвам, да, проявявам. <съща> Ама става дума за гената дирекция по труд, трудова зетос, Ми казвам, хубаво. Аз съм се занимавал през живота си с uh, какво ли не, с трудова заетост не съм се занимавал, и с това ще се занимавам. <рълес> Тук е пропуснато да кажа, че а, съм така горд възпитаник на класическата гимназия от първи випуск. И вчера а, беше нашият празник а, от създаването на гимназията. А, да, Савия го видяхме там. А, а, госпожата, която е учителката по френски, дето е снима, тя е от нашия випуск, нали? На <рълес> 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 нашия випуск нямаше пръстени. За нас нищо нямаше. Ние бяхме някакви такива низвергнати. Както и да е това в рамките на шегата, но мисълта ми, че като класик, а, нас на казаха тогава, че вие поне сте завършили това, всичко може да правите. И с физически труд да се занимавате. И така. Та, попаднах в трудовата зетос, нали започна моя така професионална кариера в европейските институции, но за тия близо 5 години, които съм вече там, Научих ето този урок, който ви казах сега, че не е много добра стратегия да разчиташ само на това, че има процедура и така, нали, да, да разчиташ, че само някой ще ти прочете там биографията или, а, как да кажа, мотивацията, че искаш да бъдеш, еди какво си, трябва и сам да, да ходиш да се рекламираш. Така че а, аз също би ви посъветвал да, а, да, да го правите това нещо, защото имам наблюдението, че ние вече като. Като нация имаме някакъв такъв, не точно комплекс за малоценност, но, ми, но не, не обичаме да се. някакси. не можем да се презентираме добре, не можем да се продадем, нали, в кавички, както казват англичаните. И а това в края, на край на кращата е важно. Особено тук, вие сте млади хора, бъдещето е пред вас и за да може да се преборите за по-добрата част от живота, трябва да бъдете така малко по-пуши. Благодаря ви за вниманието.